Какво става, хора? Аз съм Ванката БГ. Ние ще направя една томбола. Сега виждате колко абоната имам. 20. Бях ви обещал томбола за 20 абоната. Томболата ще значи, за да спечелите, трябва да напишете долу в коментарите мнение за моят канал на кирилица. Някой намери да напише. На кирилица и разбира се, трябва да харесате клипа и да се абонирате. Това беше и... да, победителя ще получим Tekit Launcher, пък и който... Или Tekit Launcher, или който иска да му направя скин и да му пратя Tekit Launcher. Скайпът ще бъде в описанието. Искам да напишете и вашия скайп. Също така да се ви е харесало, коментирайте, харесайте клипа, напишете мнение за канала ми, абонирайте се и чао!